Здравейте, амигос! Почвам се, за да ви покажа нощта на тази тераса, как изглежда. Ето я! Прекрасна вечер! Прекрасна нощ! Страхотно! Пак да спомена, това там е Сребрас. Ние сме на не знам колко километра оттам. Но от към моето място се вижда тази гледка. Ето едно фенерче съм си оставила. Много мрезне ще ми свети в очите. Винаги хора с тъмни очила. Зима, лете, сутрин, вечер, нощ, все съм си с тъмните очила. Много си ги обичам. А те са издьоптали отгоре на всичкото, защото съм разногледа. Не съм разногледа, но едното е един театър, другото друг, някакъв лека стематизъм имам, какво ли нямам, всичко имам. Каквото искате, всичко имам. Мога ви извадя всичко. Всичко. Само голям мотор няма. Цял живот го чакам този голям мотор. Ама силно за добро да е, че когато съм малка, сигурно съм щела се очиста някъде до сега. Трябва ми да е малко повече в главата за голям мотор. Нали ви показах баща ми какво е взел. Вика, купил съм ти мотор. Идвам аз, гледам като колела. Не е баш колела, ама без това ми взеха книжката. Ще го кажа какво го правя.